Здравей, Дари. Искаш ли да се видиш? Да. Здрасти. Да. Хайде да пуснем таблета. Да. Хайде да пуснем таблета. Откъде се пуска таблетчето? Оттам. Не ще ли? Защото ето, тръгна. Да, тръгна. Браво. Да. Браво. Я да пуснем някоя песничка? Да. Да. Май на другата иконка беше. Я върни назад. Излез от тук сега. Това е яйчеце ли? Да. Кое е това? Мами. Ето е цацата. Да. Я пусни цаца. Да. Браво! Хайде да танцуваме. Я усили малко. Браво! Хайде да танцуваме. Хайде да танцуваме. Кое искаш да отворим тогава? Да. Това е жирафчето? Да. Добре. Ай. Ето, Дари. Аха, здравей. Какво има там? Няколко пъгаделичка е по корема. Да. Да. Я нарисувай цветенци. Откъде рисуваме цветенци? Тая буква, каква е тая буква? О ли е това? Да. Браво! Това А ли е? Това е О. Чакай да ти покажа. Чакай да видим сега някоя буквичка друга. Сега да видим. Това кое е? Кое е това? М ли е? Да. Добре. Чакай да видим сега. Това? Това? Добре. Това? Добре. Това? Добре. Това? Да. Кое е това? С. Добре. Това? Това кое е? М. Добре. Момент. Това? Е. Хайде, Дари, да нахрани Том. Той е гладен и му се спинка. Добре. Къде е Томи? Така. Я да го нахраним. Я го закарай в тоалетната първо, че му се пишка. Горки е стискал се толкова дълго време. Браво! Сега е гладен май, нали? Да. Я му дай да папне нещо.
Хапа! Но трябва да купим още. Трябва да купим още за ядене, а то няма. Трябва да купим. Я да купим. Добре. Айде, давай му сега да яде. Хайде кажи ам, Томи. Оле, той изяде един шамар, май. Добре. Хайде, слагай го да спинка сега, че той на него така му се спи. Кажи лека нощ, Томи. Загаси му лампичката. Лека нощ, кажи чао. Я им кажи лека нощ и ги заключи да спинкат. И да видим другото, което. Браво! Кажи чао, чао, Дари! Чао! Чао!